Благодарим на Бога, братя и сестри, за тази вечер, за това, че дойдохме в Неговото присъствие. Благодарим на Бога за това, че ни избави от Египет, за това, че ни кръсти със Святият Си Дух. Благодарим на Бога за това, че идваме в Божия дом и се наслаждаваме на Божието присъствие. Благодарим на Бога за това, че е жив и след като Бог е жив, ние също живеем. Бих искал да прочета, възлюбени братя, от Евангелието на Матей малко стиха, за да почетем Божието Слово. Възлюбени братя, добре е, каквото говорим, да го четем и отвътре. Нека да прочетем, братя и сестри, от Евангелието на Матей, от 10 глава, от 37 стих. Който обича баща или майка си, извинете, нека прочетем малко по-нагоре. Защото дойдох да настроя човек против баща му, дъщеря против майка й и знаха против свекърва й. И неприятелите на човеците ще бъдат домашните му. Който обича баща или майка повече от мен, не е достоен за мен, и който обича син или дъщеря повече от мен, не е достоен за мен. И който не вземе кръста си и не върви след мен, не е достоен за мен. Който намери живота си, ще го изгуби, и който изгуби живота си заради мен, ще го намери. Амин, брати и сестри. Словото Божие е истинно, възлюбени брати. И благодарим на Бога за тази църква. Виждам между вас, възлюбени братя, всички са възлюбени, но виждам и познати лица, които ни посещават. Аз съм от Амаляда. Казвам се Харалямбос и благодаря на Бога за това, че Бог ме прибави в църквата си. Не искам да отнема много време, но искам да кажа какво Бог направи в живота ми. Аз произлизам от семейство, от ромско семейство и казвам го това, за да се прослави Господ, тъй като Господ не прави разлика дали ти си циганин или от друга държава. Но благодарим на Бога за това, че чрез кръвта си Бог ни съединява, ни прави едно. Аз взех равна част от кръвта Христова, както и ти. Благодарим на Бога. Искаме отново Христос да дойде, да благослови всички нас, да ни изцели и да ни води чрез Святият Си Дух. Благодарим на Бога за тази църква. Наистина се молим за тази църква и обичаме. И всяко Божие семе, което Бог е посял, нека Бог да го благославя. Искаме от пастира да дойде да ни посети в Амаляда. Казвам го пред църквата, за да дойдеш. Последния път ти ми каза, че аз не оставям църквата си. Искам да бъда в църквата като нейн пастир. И благодарим на Бога за такива хора и нека Господ да ги държи и да ги води до край. Бях малко дете. Ще ви кажа един малък опит. Когато бях малък, майка ми беше 21 годишна, когато умря от рак. Успя и направи 4 деца до 21-та си годишна възраст. Когато аз бях 5 годишен, живеех в Атина, родих се в Атина и майка ми един ден ни каза, баща ми липсваше тогава, тя затвори всички прозорци, затвори капаците отвънка и стаята беше тъмна. И каза, елате, аз да ви облеча, защото Христос ще дойде. И тя ни направи изкъпани и се приготвихме и чакаше Господа. Възлюбени братия, ние бяхме с децата, с братята си и си играехме. В един момент чука се на вратата, стаята, цялата къща беше тъмна, не знам защо го направи. Стаята беше в прозорецът, беше също затворен и изведнъж влиза един човек през вратата и такава светлина, такъв блясък. Отидахме с братята си да видим как тази светлина и видяхме Господа под вратата с една прозрачен образ и говореше с майка ми, Мария се казва тя, и питаше, говориха си. Ние не чухме повече неща, помня само това и помня, че като деца, ако ние поставихме ръцете си пред Господа, ръката ще се появи от другата страна. Аз мислих, че това беше сън, но не беше сън, брати и сестри, беше действителност, нещо, което ние преживяхме. След няколко години мои братовчеди повярваха и ми поговориха за Господа. Аз тогава не можех да следвам Господа, защото баща ми беше гонител.
И също забраняваше на майка ми, но майка ми говореше с Господа, виждаше видение и накрая отиде при него. Всичките тези години трудно е да нямаш майка, но вярвайте ми, Христос е този, който изпълва всичко. След като станах 15 годишен, прочетох за първи път от Новият Завет, братовчетите ми дадоха, отидах при баба ми там да четем заедно и в един момент дойде баща ми и започне да ни хули, не ни биеше, но тези думи, които той говореше, бяха много тежки. Отидах си в онзи ден от вкъщи много притеснен, много ядосен, но когато казах, тогава се помолих и казах: Господи, сега не мога да те последвам, но тази жена, която ти ще ми дадеш бъдеще, нека тя да те последва. И аз се ожених за гъркиня. Аз съм циганинът и моите родители имаха проблем с това, че тя е гъркиня и не искаха, докато от нейната страна, нейните родини, никакъв проблем. И баща ми беше винаги против и каза, че аз не съм ли те учил, че няма Бог. Но аз казах, тъй като ти си ме научил, аз ти казвам, че има Бог, защото ти го казваш и ще ти го докажа. Благодарим на Бога, оженихме се с жената, която Бог ми удари. Много бях преди да повярвам. Родиха ни се деца и много се ядосвах на жена ми. Исках да я изгоня. Дяволът ни преследваше. В един момент ти я намразих и не исках дори да я виждам за незначими неща. Всичко това говорим и казваме за слава Божия, защото Бог е жив. Една вечер, както си спях, виждам един черен дух, който носеше и черна шапка. Тази тъмнина държеше един нож, един меч, и с този меч ме наниза. И когато аз си спомних тогава, братовчедите, които повярваха, ми казаха: когато видиш нещо такова, призовавай кръвта на Христос, призовавай Христос и Господ ще те освободи. В един момент аз се освободих, защото не можех и да говоря. И тогава се освободих, благодаря на Бога. Точно онази вечер казах в себе си за жена ми, на сутринта тя да си отиде, аз не я искам. Сутринта, като се събудихме, боляха ръцете. И докато светнах лампата, пак беше тъмна стаята. Вътре в себе си чувствах се много зле. Душата ми беше толкова тъмна. Да не бъде някой да отиде в ада. Да не бъде, представете си. В онзи момент, брати и сестри, запалвам лампата и казах: ще коленича, за да може ръцете да ми минат и да се премахне това нещо. Хвана ме тук за рамото и не ме оставаше да коленича. Но аз настоявах и казвам: не ще коленича, за да може Господ да ме освободи. И казах: Господи, моля те, освободи ме от всичкото това, което чувствам, за да мога да дойда в църквата и да те последвам. В онзи момент дойде една светлина, един блясък, цялата стая проблесна и казвах: Исусе Христе, ти си жив! Благодаря на Бога, до там беше всичко това. Възлюбени братя, когато аз обаче се осъзнах и разбрах, че почувствах радост, какво направих? Обещах на Господ, че ще отида на църква. Сега какво да направя? Трябва да отида. И братя и сестри, отидах, влязах в църквата на следващия ден. Ходех с Кришна, защото баща ми ме гонеше заради вярвата. И в един ден ще отида най-отзад, защото какво имам аз общо с всичките тези? Всичките те са святи хора. В този момент имаше говорене на езици в църквата и всички бяха с вдигнати ръце и как казах: никой не ме вижда, тъй като съм седнал най-отзад, нека да вдигна аз ръцете си. И така, славя Господа, отварям очите си, какво да видя, възлюбени брати? Господ беше на амвона и славеше Отца, едни бели дрехи. Благодарим на Господа.
Затова, брати и сестри, да устоим до край и да стоим в Христа, слава на Господа. Видях Господа, брати и сестри, това, което видях, аз не го вярвах. И че Христос може в една директна връзка да бъде с човека. След като те намерих, казах, никога няма да те оставя. Това беше понеделник, сряда, трябваше да отидем на църква и видях, че един гълъб идваше върху мен. И аз се чудех, другите не го ли виждат този гълъб, че идва върху мен? Аз си мислих, че всички виждат това, което и аз виждах. В сряда видях това видение и в събота имахме младежко събрание. Аз не знаех за Святия Дух. Изведнъж говорих на чужди езици, отидах при пастира и казвах, братко, аз съгрешавам, защото говоря на чужди езици и не знам какво е. И брата ми каза, какви са тези думи? Цигански ли са? Не, викам, аз не разбирам какви са тези думи. Остави ги да говориш, говори с тях и да знаеш, това е Святия Дух, който се моли. Това е, кръстен си със Святия Дух. Така и неделя, също дойде и жена ми на църква и вечерта бяхме на молитва в дома и не можех да ям. До 12 вечерта бяхме в молитва и тогава вече почувствах силата на Светия Дух и Бог ме кръсти със Светия Дух. Каквото казва вътре в Словото Божие е истина. За Святия Дух ли? Че Бог ни кръщава, че ни съединява. Не знам какво вие ми казвате, но знам, че намерих Христа, че намерих Святия Дух, който ме освободи от тъмнината и от веригите на дявола. Благодаря на Бога, брати и сестри. Тази вечер, когато бях кръстен със Святия Дух, с голяма сила, както казва Словото Божие, докъсно стояхме в молитва, в този момент, в онази вечер, всички съседи липсваха, бяха отишли на някаква сватба и останахме докъсно в молитва и стана голямо благословение в животът ми. И жена ми също последва Христа, също последва и църквата. Имам две деца на Господа. Ние се намираме в църквата в Амаляда. Господ направи много чудеса в животът ни и това, което ти си намерил, братко и сестро, дръж го! Няма нищо друго, нито в някоя друга църква, която да приема Святия Дух. Само Божията църква е тази, която го приема и го следва. Тези, които вярват и приемат Святия Дух, защото има такива, които не го и приемат изобщо. Както казах на Господа, както майка ми говореше с теб лице в лице, въпреки че не ти виждаше лицето, аз искам също да те виждам и да говоря с теб. И както бях в къщи, в стаята си, т.е. до масата и ядях, Господ е Господ, брати и сестри. Той е джентълмен. И както се нахраних, тогава казах на Христина, съпругата ми, Господ е тук. Той ме остави да се нахрани и тогава аз го виждах. Беше седнал на трапезата заедно с нас. И Христина, съпругата ми, каза, да, аз го чувствам. Чувствам, че е близо до нас. И цялата стая се напълни с Божията слава. И каза, Господи, каква е тази сила, която ти имаш? Ти си истината. Ти си животът. Няма да го оставя, Господа. Ние го оставяме. Бог е верен. Той не те оставя. Ти го оставяш. Да не взема повече време. Благодаря на Бога за вас, за тази църква и е добре да ни посещавате, брати и сестри, защото по селата имаме нужда от работници, които да ни посещават. Бог е жив, помогна ми е в много неща. В един момент казах, Господи, много съм изморен от работа, нямам дърва, Господи, моля те, помогни ми да намеря дърва. И както ходех по пътя, видях дърва, които бяха завързани и бяха в големината, точно колкото за печката ми. Благодаря на Бога. Искам си дърва ли? Да, дърва поисках и дърва ми даде Господ. Благодаря на Господа. Искам вечния живот и Господ ще ми го даде, брати и сестри. Бог е жив и това, което го намерих, не искам да го загубя. Бог направи много чудеса. Съедини ми с съпругата ми. Направи ни едно, два различни свята. Посетиме с
огромна сила. В света аз търси, намирах постоянно работа, защото с висше образование и нямах обаче семейство единно. Но сега съм, имам семейство в съединение, в единство, но нямам и работа. Брати и сестри, Господ винаги и ми даваше всичко. Нямах в един момент дори мляко да взема, брати и сестри, за децата си. Бях толкова закъсал и в един момент се молех се и казвах на Христина: имаме Господа, Христина, нека да се помолим и Господ ще ни даде. Господи, дай ми. И брати и сестри, отварям външната врата и какво да видя пред вратата? Една чанта пълна с прясно мляко. Благодаря на Господа. Искаш ли от Господа? Господ ще ти даде. Каквото и да търсиш от Господа, според волята му и за това, което може да те назидае, ще ти го даде, брати и сестри. Благодарим на Бога за това, че е жив. Молим ви и ви каним да дойдете в Амаляна. Бог да ви благослови и тази църква. Амин.